Здравейте! Сега малко след 6. Току-що снимах клип за страницата на Slave Body Challenge. И това се предполага, че трябва да е нещо като интро. Не зная как се обработват клипове. Не съм сигурен даже, че ми е профил в YouTube, не знам как се качват. Но когато знаеш защо, това го прочетох в една книга, когато знаеш защо правиш нещо, ще намериш и как. Така че аз знам защо, знам, че искам да го направя това нещо. Давно се каня и ще го направя. Така че взимам ви с мен на това пътешествие. Но първо да закусим от домашни яйца. Някакъв зеленчук. Идеално. Относно закуската, най-добрата закуска трябва да е високопротеинова, за да не си вдигате... Най-добрата закуска трябва да е високопротеинова, за да не си вдигате кръвната захар от рано сутринта. Ако си набухате сутринта с баница, пица или мюслита разни, захаросани, млека, корнфлейкс, филия с хляб, лютеница или т.н. или с салам. Вече пътуваме. След около 4 часа, живот и здраве, трябва да сме стигнали. Най-вероятно знаете къде отиваме, тъй като сте отворили клипа и заглавието го пише. Лъвско сърце, Утопия, едно от най-хубавите състезания, които съм ходил в България. Аз само в България съм ходил на триатлони. Всъщност мечтата ми е да запиша Ironman, но все още съм доста далеч от там. Естествено, че ако отида, ще го завърша, но когато му дойде времето, ще се запиша и ще го завърша по начина, по който искам да го завърша. То е да дам всичко от себе си, да се изкефя максимално на състезанието. Миналата година Лъвско сърце, Утопия беше първия ми триатлон. Много интересен. Много грешки допуснах там. Естествено, първото нещо винаги се греши. Сега имам доста повече опит. Бил съм на още един индивидуален триатлон. На голямото Лъвско сърце бях на щафета. Общо взето имам вече опит с тези евенти. Максимално ще се опитам да ви доближа до изживяването. В момента пътувам натам, след около 4 часа трябва да стигна. Обмислям да спя в колата, взел съм си матрак, колелото ми е тук. Надявам се не съм си забрал нещо от задължителните ми аксесуари. Да ви разкажа малко повече за мене. Карам колело от това ми е трети сезон вече. Тичам от миналата година, вече втори сезон ще тичам и плувам от миналата година също. Като допреди 2 години изобщо не се занимавах с спорт. Имах проблеми с колената, възпаляваха се от следствие на травмите ми от мотокроса и от зимни спортове. След един зимен боровец просто така ми се беше подуло коляното, 3 дена не бях слизал от дъската и за съжаление следващата година и половина ходене по мъките, доктори, си 1000 левове за лекарства, за добавки, всеки искаше някой да ме оперира, други не, никой не ми даваше гаранции, че ще ми се оправи коляното
до такава степен ми се беше смалил квадрицепса, че беше станал наполовина. Единия ми бут беше наполовина от другия. И в крайна сметка се ядосах и спрях да ходя по болници. Започнах да си търся алтернативни лечения и попаднах на една статия, която пише, че колелетата оправят колената, и си купих колело. Общо взето не бях карал колело от сигурно от 7-8 клас. И най-интересното нещо беше, че след втората седмица обиколки из квартала, защото аз повече нямах и въздух за повече, от 2-3 км на ден да минавам, коляното ми се оправи най-магическия начин, в който не съм и предполагал, че ще се случи. И така се зарибих по колоезденето. Маунтин байка. Писахме след 2 месеца на Витоша 100. Обиколката на Витоша 100 е 100 км състезание. 22 юни месец, мисля, че ми беше първото състезание. И то беше едно от най-трудните, така да си каже, за тогава, нали. Представите ми 100 км, вау. Аз не бях минал повече от 20 в квартала. И си бях купил колело преди 2 или 3 месеца. Но толкова много се бях надъхал, че ми се оправи коляното, чувствах се безсмъртен, вече не ме болеше христеци, ежедневни болки, нощем се събуждам, изтръпвания, болки, така година и половина-две. Просто ужасно. И така започнах да карам колело, започнах да ходя по състезания, да ми дават медали, все по-яко ставаше и все по-яко, дигах ниво. В момента, в който една неделя си лежа вкъщи и гледам по Евроспорт, или не помня къде беше, някакъв триатлон. Аз много обичам да се предизвиквам. Какво по-предизвикващо нещо от това е да ходя на триатлон. И нито можех да плувам, нито бях тичал преди това, абсолютно нещо. Намерих в сърце и се записах за триатлона още зимата. И веднага записах курсове по плуване и започнах да тичам още от януари месец. И така след 6 месеца пътувах както сега за Бургас. И това беше едно от най-трудните ми състезания. Чувствах се ужасно. Завърших 9-ти, не бях подготвен. Не си разпределях силите правилно. И просто толкова смесени чувства беше, имах на края на състезанието, едва го завърших. Беше ми лошо през втората половина от състезанието, беше страшно лошо. Просто едва го завърших. Даже като завърших, плаках малко. Толкова смесени чувства, може би не съм изпитвал от много отдавна, но в крайна сметка беше много яко. И нямам търпение сега да отида пак и вече с по-голям опит да се представя и по-добре. Най-после сложиха конуси и тука, прохода на Републиката. Тук всеки път като пътувам виждам скандални изпреварванки и бих се радвал, ако сега след тези конуси вече доста намалят ПТП-тата. Това е тайната разходка до тайн град. Ако ще избухнем да отдебаки. Напредваме в пътя. Микрофона работи ли? Да, светите пътя. Какво да си говорим още? Първото състезание Търново Ултра всъщност беше доста добре, като се замисля. Правих дуатлон, се записах първия ден на колело, където бях, мисля, че 29 от около 300 участника. Втория ден на 14 км трейл рънът. В категория мъже бях 17-ти. Сега дали имаш полицаи? Няма полицаи, добре, аз намалих и без това. Състезание спици бодлив казанлък. Цялото състезание валя страшен порой. Беше доста гадно. Не бях в кондиция, може би, не знам, защото не
се изкефих много. Там завърших пак около 22-3, който тренира за триатлон. Знае, че е мега трудно да съчетаеш трите спорта. Особено аз работя на две работи. Дори да ставам в 5 всяка сутрин, пак не мога да смогна, което често го правя всъщност, но не мога всеки ден, тъй като умората наделява. Взето тая година колело имам 640 км, което е толкова малко и толкова минимално, че даже ме е срам да го кажа. Тичане 150 км и плуване скандално малко, няма и 12 км плуване. Не бях плувал от септември месец, повече от 6-7 месеца не бях плувал, даже повече 8, не знам. Тъй като ме боляха рамената, след голямото лъвско сърце на щафетата, където станахме пети, между другото с Ларса. Ларса е браво на тебе и на мене, и на другото момче. 3 км и 400 метра ги изплувах за час и 12 минути, колкото си спомням. И нещо си претоварих рамената там. И от тогава зверски възпаления в двете ramена, не мога да тренирам нищо, не мога да правя лицеви опори, да ходя на фитнес. Не че ходя на фитнес, като цяло от 2 години и половина не съм стъпвал в зала. Тренирам главно аеробни упражнения, кардио и някога вкъщи, но вече от 7-8 месеца и вкъщи не мога да тренирам. Те мисля някакви варианти да възобновявам фитнес, но чак на есен ще е сигурно. Минахме полицаите, но не можаха да ме снимат, защото съм с ограничение. Не знаех също дали ще продължа да плувам или не, но в крайна сметка, не знаейки дали ще мога да плувам и да участвам, се записах на Лъвско сърце Утопия, за където в момента пътувам. Плувал съм 2 месеца по 5 пъти. Това означава по един път в седмицата го служи долу-горе. И това ми е цялата подготовка за тази годишното Лъвско сърце. Надявам се да мога да вляза в топ 10. Танцуват без допир и дума, червения албум и ме връща. Още малко да остана, без време е за двама. Сега тичам за прича и причам се пиша и кича се пишно и питаме някакъв чичко наред ли си. И нека Бог е свидетел, че искам те само за себе си. В объркан свят аз и ти, двама с теб свързани души. Дай ми времето си, аз ти давам своето. Давам си сърцето, знаеш, че едно е то. Като вълки до кръсти браня моето. И почти пристигнах в Бургас. Златни ми каза, той специално предната вечер на палатки, каза, че се майката и комари и трябва да спирам да си купувам нещо за комари. Сетих се, че нямам и магнезии, както видих нещо съм подготвен. Крампите са скандални към края на състезанието, така че ще ми трябва и магнезии. В всички случаи ще търся някаква аптека, след малко стигаме. Хора, Бургас е мръсна жега. Ай. Направо не се живее. Утре ще съм някъде, ще слизам от колелото и ще почвам да тичам в най-голямата жега, точно браво. Супер ще е, нямам търпение. Къде си, бе? Едно от най-яките събития за годината за мен поне. Добре. Тук ще лагерувам на Сянчица. Всичко се получи топ. Плажът ми е наблизо, палатки. Отиваме към регистрация.
Ами понеже не е цяло припитка. Ами да, един до друг да ги сложим салам без салам. Здравейте. Здравейте. Здравей. Аз като съм лицензиран състезател, трябва ли да ми на преглед? Не. Добре. Ти си индивидуално, предполагам. Да. Чакай да ти намеря. Не, само ще му го отбележа. Първият официален пакет за джентълмена. Много благодарим. Ще ви покажа хотелската ми стая. Ха! Комбито е най-яката кола. Добре, няма да видим какво са ми дали. В стартовия пакет. Добре. Любимите ни чантички. Вече имам, тази ми е трета. GPS гривна. Стартов номер. Така, много як цвят. Имам такава. За голямото сърце. Чипче, ще го хапна до вечера. Шапка. Ей, на лъско сърце и бъвче на лъско сърце. Браво е! Поздравления за подаръците, много са яки. Така. Отивам да поплувам малко. О, химията тук се разлява. Химия. Джапам се. Няма такъв кеф. Това е много добра. Наоборот, хочет за что-то зацепиться, Ярик. Да. А ты убираешь, не надо убирать. Така, излизаме на една обиколка на трасето, да си я припомниме. Сложили сме шапката на криво, никой не го интересува. Ако има хубави гледки, ви включваме. Ей, там трябва да отида горе на оная кола. Кани. Айде, мерси! 8 овчарки и се нахвърлиха. Добре, че съм нинджа. Ей! Бе! Бегай! Айде, бегай! Рррр. Бегай! Айде! Рррр. Рррр. Истината е, че не съм никаква нинджа. Яко спарих. Бях супер големи и супер много. Даже преди малко пак ме гълниха. Ако не беше овчаря, тук щях да си остана. И кости щяха да ми издадат. Бах ти зверовете. Странджански зверове. Не знам защо 14% наклон. Как ви се струват? Май залкам комарите тук е. Фак. 2 километра. Ей тей. Щеш. Още една много мотивираща табелка. Браво, лъско сърце. И още километър и половина до изкачването на
този така приятен бер, където утре ще съм около 10:30 тук, да ни кажа 11. Доста приятно време, така обедно. Така, хора, много ме е трудно да снимам и да правя всичките 16 000 работи, които трябва да направя сега. Това е моето място 107. Трябва да се поставя колелото от тая вечер, заедно с този леген всички. Така се прави по-професионално. И си имаш кого и тръгваш. Каската по най-бързия начин се слага. За втория транзишън чорапките са ми нагласени. Слагам си колана, чорапите и газ. Всичко е нагласено. Лъвско сърце 1, 2, 3, лъвско сърце 1, 2, 3, тук ли сте? Няма ги много обявени в интернет, трябва да... Точно съм сигурен, че преди състезание вечерта е редно да отдумкам една кутия с череши. Се пробвам утре да стана за изгрева, ако съм много изморен, ще се излежавам, като е мега удобно. Просто все едно съм си у нас на спалнята, много е добро. Лека нощ. Ба, навън страшна зима ли е, есен ли е, не знам, мъгла, вятър. Не мога повярвам. Бивам. Постанаме, човек. Къде съм? Вчера беше рай тук. И закуската за шампиони. Чукаме за вилицата. Дали няма една? Браво, Тонче. Ще отида до транзишън зоната сега да си направя последни приготовления с бидоните с водата. Добавки да си сложа разни гилчета там. Да видя дали всичко е наред с колелото, защото е супер тясно. И някой от съседните колелета може да ми е бутнал нещо. Я каска, очила нещо. Целта е да не се губят излишно време докато сменям спортовете. Защото си се убил да тичаш или да плуваш или каквото и да е, после губиш 1-2 минути в безсмислено болтане, търсиш неща. Обуваш се, преобуваш се и така нататък. Миналата година направих тази грешка. Като излязах от водата, трябваше да си обуя обувките за колелото и реших, че съм с дълги чорапи и си обувах чорапите около 1 минута, защото ми трепереше цялото тяло и ръце и всичко. След 30-минутно плуване и така, зато и тази година няма да правим тези грешки. Сме по-добри. Herbalife 24 серията. Въглехидрата без
който ще ми е доста трудно. Естествено направих страшен звук навсякъде. Манджа с грозди се прави тук. Оп, оп. Това е голяма гадост. Момчета, поздрав! Tek pogledam kaj treba se smijem. Tako se naprej. Ставам с телефона и после. Ура! Адската жига не се диша, не се издържа. Сме голями емоции. Едно е сигурно, няма да мога да си подобря рекорда, най-вероятно от миналата година, което е най-тъжното нещо. Все още се опитвам да приема този факт. Много е трудно, много е гадно, много е топло. Още 8 км. Ето. Нани. Жига. Само. Комарите липсват и следващите са тук. Ура! О! Ей, Мистер! Как ме тряскате, влечуги! Не знам дали мога да видите колко е топло изобщо да го усетите. Не можете, няма и нужда. Майката си е такова. Има припаднали хора по трасето. Доста окапха и всъщност на мен настроението ми се подобри вече, тъй като всички, които ме минаха след втория транзишън, вече са зад гърба ми и има някакъв вариант да си подобря рекорда от миналата година, дори и с малко. Просто този път се разпределих силите малко по-умно. Не мога да снимам през цялото време, дори през 5% от времето, защото просто се опитвам да оцелея на 180 пулс в сигурно 37 градуса. Жега, не знам колко е. Все ще съм много зле. Още малко. Още 3 километра. Удас! Ето го! Дайте една динец, скоро не съм ял динец. Колко? Диня? Искам. 107. Мерси.
Айде, таче! Финишира! Къде си? Тук съм с домовер! Злати отиваме на бар. Малко се е контузил, но няма нищо. Ядраш отдолу. И вместо с парфюм се пръскаме с алтанче. Ето за снимка, вдигай купата високо. Поздравление за най-бързите дами. Начинаещите е по-добре на малко по-ниска скорост, защото е по-лесно да се отделя. Едно на някакви заведения.